Помните ли ми от предния епизод? Аз съм Ели. Здравейте! Помните ли ми от предния епизод? Аз съм вещицата. Ето това е Ели. Тя има съмнение, че тази къща е обладана. Сега ще видим защо в част втора на проклятието. Ало, здрасти. Не знам защо се върна. Имам чувството, че тук всичко е обладано. Страх ме, чувам някакви странни звуци, всичко издава някакъв странен звук. Имам чувството, че всичко се мърда. Дори в момента имам чувството, че някой зад мен ме наблюдава. Направо не мога да повярвам. Бъркам се. Тази къща е обладана. Няма да си тръгнеш от тук! Чао! По-силно! От тогава бялото куче Хъски я пази се цял живот от страшният призрак, който я преследваше. Когато беше близо до кучето, тя се чувстваше защитена. Това е едно приятелство. Очаквайте ни в част трета.